Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Най-после добавиха нещо ново в играта и нямам търпение да го разгледам. Да, както може да видите, имаме три нови котки и кучета. Имаме нови комбинации от механики. Не знам защо имаме и механики за шапки. Нови къщи, два нови папагала, мишки. Значи ние тук се опитаме да се отървем от тях, те ми добавят мишки. И над 25 нови предмета. Така че нямам търпение да ги разгледам, надявам се и вие. Разбира се, ако желаете още на House Flipper, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да започваме. Така, ох, трябва да си куся двора аз. Ама не. Отиваме да работим на други хора в къщите. Та имаме две нови задачи. Та едната къща е тази, другата е тази, която е доста близо до мен. А реално е съседска. Пре, не го очаквах. Еми, айде да посетим съседа. И чакайте сега да слушаме историята. Уху, тези май има две кучета, две колиби виждам. Трябва да си реновирам моята къща. Тъй като са добавили неща в градината. О, получих ачивмент, заради това, че дойдох тук. Computers, papers, meetings, deadlines. Много работа, много чудо. There's more to life than that. Точно така. The smell of burned tires, adrenaline, speed, the atmosphere of rallies, proving that we are the best. That's why we quit our jobs. Ooh. The other reason is our dogs. We love working with them. We've got plenty of room for more than a couple of them. Why not have a handsome pack of Australian Shepherds here? With them, така. It will be like a small paradise. Ууу, имат и вътрешен басейн! Chasing the dreams. Окей. Okay. Това ми хареса. Така, здрасти, Чочко. Между другото, правили са бъга, който не позволява на кучето да расте, така че надявам се, възможно най-скоро това да стане истински звяр. Тук също има малък проблем. Краката на животното са под тези плочки. Тук можем да напишем имена. Е, не им знам имената на кучетата. Така, влизаме в тази къща и... да видим какво е за оправяне. Охо, тази всекидневна е направо брутална. Добре, ето насам виждам, че има работа. Сериозно, викнаха ме за ремонт на къщата. А пък трябва да им събирам чиниите от масата. Е, това е срамота направо. Така. Тия пичове се бават наистина. Събирам им бокуците. Вау. И трябва да им разпродам цялата кухня. Добре, това вече е нещо друго. Айде! Продаваме всичко. Чисто нова кухня. Тия тука май не трябва да ги продавам. Поне няма да бързам. Опаля, опаля. Еми, два предмета ми дават да продам още. Тези двете. Готово. Кафе машината и чайника, това за хляба и стойката за ножове идват насам, че пак ще ги употребям. Интересно защо обаче запазваме трапезната маса. Нямам никаква представа. Добре. Стените ще ги мацнем лекичко. То почти няма да има разлика май. Да, малко по-тъмно става. Тази работа и те можеха да си я свършат. Не да ме карат аз да им боядисвам. Ама нищо, дещо им плащат. Как стана това, бе? Аз съм магиосник. Уи. Леле майко. Малко боядисах другият таван чак от тука. Добре. А. Замина и отсреща тавана. Откакто добавиха таваните, явно го има този бък. Да ги засича през други стени. Трябва после да отида да го оправя. А! Бая ще има да оправям. А, тука не си личи. А, тука си личи вече. Къде друга да е и тук. Така, след което трябва да сменим. Ау. То трябваше само...
тази част да бояди съм. Тук където ще бъде кухнята, ще бъде с плочки. Деам, защо не се усетих по-рано? Няма по-досадно нещо от това да слагаш плочки или нещо подобно, което е едно по едно. Готово, готово, изпълнихме задачата. Даваме и сега сменяме пода с ето този. Често казано, в момента този май е по-хубав. Странно стана. Като някакви странни тухли или керамиди ми седят тия. Еми такива са харесали, такива сме сложили. Да видим сега как да съчетаем кухнята. Тук използват по-тъмно дърво и черно. И отново дървен цвят на стените. Ама пак тук използват по-светло дърво за масата, така че ще бъде хубаво да ги съчетая с масата поне. Отгоре разбира се може да бъде тъмно. Колко тъмно, колко тъмно. Ами... ето така. Черен мрамор. По цяло е много хубаво плотът ви да бъде мраморен. Ама излиза и много скъпо да е. Така. Ето по този начин. И... не. Не е този цвят обаче. Теям! Имаме две мивки. Много странно. Питам се да го гледам с периферията и... пак не го оцелих. Може би това? Да, този е цвета. Мивка не е удобно да се слага до прозорец, така че ще я сложа ето тук. Само не знам защо са две. Сега трябва да сложим котлоните. Като отгоре отново черен мрамор. Това... дръжката такава. И отпред базата ето такава. Сега, нека я купим. Искам да видя какво имаме от сам. Добре, няма да бъде от тази страна сложено това със сигурност, тъй като имаме аспиратор, който трябва да бъде изкаран външно. И ако го изкарам от тук, хората ще умират отвън. Така че по-скоро някъде на тази страна ще го сложа. Надявам се прозорецът там да не ми пречи. Мале аз откъде обиколих. Ето тук ще бъде поставено, колкото и да не ми се иска да бъде тук. Като си изкара това нещо отвън и там ще прави мазало. Другият вариант е ако къщата има комин, само че тук видимо нямаме нагоре. Ако се сливаше с тавана, можеше да го изиграем така, но уви не е така. Тук тези лунички май трябва да дойдат и една идея по-напред, а пък по принцип луничките се редят. Ето така. В средата от вратата. Сега, може би изключение, че това е кухня и ще е хубаво директно, нали, под работното ни място да имаме осветление. Ама, еми е така, май е добре. Тук има лек завой. Счупка. Микровълнова. Която... къде да поставим? Няма как да бъде въгъла. Еми... някъде близо до хладилника трябва да я сложим. Тъй като обикновено неща, които се вадят от хладилника, ще бъдат поставени в микровълновата. А пък то е хубаво да бъде близо и до това, обаче няма как да стане. Така че него го слагам ето в този край. Така. И веднага до него микровълнова. Само че трябваше и нея да я направим по този начин. Секунда. А. Добре. Тук имаме ъговия шкаф. Нека го поставим и горе-долу кухнята вече придобива някакъв вид. Хубаво е тук сега да има шкаф, след което да речем мивката може да дойде. После да сложим още един плот. Този обаче е по-мъничък. Добре, сега ще го измислим как ще стане работата. Нека ги купя всичките неща. Чакайте да помислим. Проблемът е, че това преди го нямаше. Еми, ще го разиграем, така че все едно има комин, за да мога да направя нещо нормално, иначе няма как. Слагам това ето тук, след което мивката до тях. Само че няма да бъде мивката. Трябва да бъде ето този голям приятел. Или пък нямаме други големи приятели. Нямаме други големи приятели, добре. Еми този значи идва ето тук. И вече горе-долу нещата би трябвало да се подредят без никакъв проблем. Ето, тук си пасне идеално. Сега слагаме този шкаф тук. Имаме друга мивка, която по принцип ще бъде хубаво да бъде по-далеч от тази тук, за да не се бутат, ако двама човека мият едновременно.
още един такъв шкаф. И би трябвало той да пасне идеално. Да! Готово! Имаме обаче някакви други шкафове, които надявам се да бъдат във въздуха, честно казано. Добре, във въздуха съм. Така. Еми, единят ще бъде сложен ето тук. Я да видя само дали идеално го сложих. Би трябвало да е идеално, да. Тук ще се прибират сухите прибори, след като се измият. И още един същия над другата мивка ще бъде поставен. Само че тук трябва да бъде... Така е много ниско. На нивото на прозореца. Не, и този не е на нивото на прозореца. Даже още една идея по-надолу. Само че така не ми харесва. Еми, тук ще бъдат малко по-ниско, какво да ги направя. Даже трябва още по-ниско май. Искам да вържат перфектна линия с това. Абе, най-хубаво ще е без тях. Ама дали са ми ги, слагам ги. Поне ще бъдат лесно достъпни за по-ниските хора. Така, готови сме с тази част. Имаме сега да вземем някакви саксийки. Като... ще поставим тук. Една тук. И... последната да речем ето така. А сега трябва да върнем ето тези неща на съответните места. Опаля. Чайникът мога ли директно тук да го сложа? Мога. Даже мога това нещо да го включа. Кафе машината. Ето тук е нейното идеално място. И нощчетата. Ето така. Добре. А! Ти пък откъде се взе? Имаме още един шкаф. Този съм го купил май без да искам допълнително. Добре, еми готови сме с тази кухня. Може да стане по-добре, но... и така не е зле. Добре, да видим сега какво друго имаме да правим. И да разгледаме стаите, разбира се. О, буркани с кисели краставички! Ей, сега им ги изядох. Така. Тук имаме... оу, баня. Доста добре изглеждаща при това. Ето насам виждам някакви задачи. А на тук какво имаме? Охо, гаража. Я гледайте. Та, кола обаче нещо ми се струва много пластмасова. Тук бъгнатите стени. Оу, той имаме за продаване някакви неща в тази стая. Добре, после, после. В принцип не ми го дава да имаме никаква работа, ама излезе ми. И най-вероятно ще трябва да блъскам стените. А тук трябва да продавам абсолютно всичко в този офис. Или не точно абсолютно всичко, да е, но повечето неща. Леле, тия книги ги продавам, защото... и компютрите ли трябва да продавам? Е, стига да е. Бъркна ми в здравето играта. И картината даже. Само часовника не ме накара да продам. Пу! Трябва да сменя пола. Стените си остават розови. Оу, някаква завеса. Тя ще бъде последна. Това ще го правим спалня. Както видяхме в хола наблягат на тъмното дърво. Така че можем да направим едно ето такова съчетание. Като завивката да бъде... ето такава. С чисто бял матрак. И... ето такива есенни възглавници. Същите ли да бъдат малките или не? Абе, мраза различните неща, нека бъдат същите. Ох, иу! Тази посредата трябва да бъде различна. Заболяваме. Няма да има възглавница. Хе-хе, най-доброто решение. Слагам на ето тази тук стена. Трябва да пусна лампата, че е много тъмно. Добре. Ще стане доста готина спалня според мен. Часовникът отгоре. Тик и така, защо не ми дава да те поставя? Много странно. Е, стига да е. Добре, ето тук тогава. Поне да бъдеш малко по... средата на стената. Две нощни шкафчета.
Аз вече забравих какво дърво използвах. Невероятно. Ето такова трябва да бъде. Опала. Една идея малко по-далеч. Добре. Нощни лампи. Хайде, нека бъдат кафяви. Ето така. Сега ще ги пусна да светят. Красота. Мисля, че идеално би се вписало да има една картина отгоре. Ама... Ето така, гардероба. Същото дърво ли е? Същото е. Няма да има телевизор в тази стая. Ще има, ставаш и се виждаш директно в огледалото. И се плашиш от себе си. Ти обаче наистина са много големи фенове на кучетата. Е, добре, кажи честно, на тази стена не ми дава да поставя нищо. Ох, еми ето тук ще го сложа. Какво да направя? Трябва да сложим такова отдолу. Само че ще бъде добре да бъде по-голям май. Ето така. Опаля, две такива трябва да вземем. Това направо като килим. Добре. Само че... Малко трябва да го мръднем в ляво. Че от едната страна минаваше повече. Добре. Точно е. И последното нещо е кучешкото легло. Като аз не знам момче ли е, момиче ли е. Ще го взема е така с зелено. Ой, това е много голямо, бе. Я дай по-малкото. Ето тук, идеално. И завесите. Има ли онова якото дърво, което ползвах? Дай ма го. Ето така. Тъмно-сиви. С черно. И... Тези панделки. Ох, майко мила. И те черни. Или пък... Не, не, сиво-сиво. Не е хубаво май да има такива работи в черно. Не знам. Защо пък не? Абе... Стана добре. И ни остана последна стая, ако не се лъжа. Аз насам не съм разгледал къщата. Нека я разгледам преди да заминем към последната стая. Охо, тук трофеите на кучетата. Радиаторче, добре, добре, добре. Ето го басейна! Гледай, източих водата, скачам! Демит, защо ми трябваше да го източа? Няма басейн за мен! А, мога да я напълня отново. Добре, има басейн за мен! Бомба! И ми забива въздуха. Направи се сейф на играта. Уляля! Бах тя като бани. Имаме и сауна дори. Бър, супер. Изглежда никак зле. Еми, запътваме се към последната стая. Ох, навън се стъмни обаче. Така, о! Той малкия чочко ме чакаше вътре. Добре, продаваме абсолютно всичко. И радиатора ли? Да. И радиатора. Добре. Боц, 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 боц. Ай, прозорците трябва да продам. Окей. Така. Трябва да купим два такива гигантски прозореца. Също не два, а цели три. Бум. Мале, как лагва. Бум. Нов скил поинт. Това не ми се беше случвало от много време. Професионален чук. Така, така. А всъщност това прозорци ли са или... Да, прозорци са. Ще помислих, че са като решетки. И тук имаме още един такъв. Той на земята ли ще бъде? God damn, защо? А това е врата. Чакайте, че викам какво стана. Това ще бъде кучешка стая. Имаме кучешка баня, която е добре да бъде до вратата,
Направо с влизането в банята да му мием лапичките. Трябва да направим преграда. Така. Една по една ли трябва да я купувам тази преграда? Радни се, Чочо! Радни се, Чочи! Добре. Аз хубаво я купих, ама... Ох, за бога... Трумна ми идея. Която ми създаде доста работа. Ох бе, куче бе, мръдни или спри на едно място! Откак съм те взел, само ми пречиш, не се ебавам. Така, идеята ми е следната. Тук да има врата. Която се поставя обаче... Така. Да, да не беше точно тук, ама не ми даде да я поставя. Ето така. За да може, когато животното влезе, да не може да влезе мръсно навътре. Ама къде ще поставя останалите огради, нямам никаква представа. Имам още 5 такива и една вратичка. Ти и пат. Върху това трябва да пикаят. Еми... Две. Ето така, едно до друго. Ако не вземе да оцели едното, поне другото да го оцели със сигурност. Имаме столче. Нещо по-тъмно ни трябва, че все пак най-вероятно ще цапат. А дали за него, дали за мене. По-скоро е така за мене. Докато го мия да мога да се седя тук. Ще взема една мъжка хранилка. И една женска. Така. Да се надяваме, че едното куче ще бъде мъжко, другото женско. Ако не, не знам. По същия начин и за водата. Само че аз предлагам да ги сложа в два различни края, за да не се блъскат животните. Тук сега са леглата. То няма други нюанси на синьото. God damn, това ще бъде трудно. Чайте да вие сега как ще го съчетая. Това е малкото, нали? А, не, малкото е по-малко, добре. Еми, това ще трябва да го продам. Твърде голямо е. Така. За да имате някакво пространство все пак. Тук радиатор ще трябва да сложим. За да има топо през зимата. Само че къде е радиатора? Аха. Еми, такъв го вземам. Добре. Не е никак зле. Една тенис топка. Пръчка. Ето така ще ги разхвърлям на случайен принцип. Все едно са си играли до сега. Пък и няма да тръгна да им ги подреждам. Все пак това си тяхната стая. Единствено заедно ще трябва хора до туалетна. Ама какво да се прави? Той стаята не е кой знае колко голяма. И едно килимче. Колко сладко. Ето така. Ау, трябваше да сменя и пода. Опаля, готови сме. Еми, останалите неща няма къде да ги сложа. Така мисля, че е достатъчно добре. И сме готови. Да приключваме. Ще ни платят 24 000 вои. От кога са започнали да плащат по толкова много? Преди и сега. Спалнята стана кучешка стая. Офисът стана... Доста готина спалня, бих казал. И това е отвън. Та-да! Приключихме с тази задача. Хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на халаш или пърне, забравяйте, разчупите лайк, бутона да оставите под един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!